Ай, бутилка. До къщата ще го фърва ли? Не. На ряната. А? Не, Има ли бира отвори ми вътре? я Има, да. Стреляй. Ама аз искам да Отвори, че пия. аз съм се щупен пръст и искам да пина. Леле, не разбирам друго, освен че съм пил просто... Супер приятно. Ще чукам. Ще чукам. Хайде, бе. А? Хайде. Къде е, ли? Там. В газа. Не, чакай. Майка ти пикаш. На майка ти в пип. Бе. Не, нашата бирата пак! Ау! Бирата. Копеле, как ще ритнеш бирата, бе? Нашата бира, копеле! Не. Оле, колко стара, бе. Майка и... Какво, снимаш ли? Сега ще видим как ще ме снимаш. Айде, един спаринг, айде. Ела, бе. Какво гледаш, бе? Не гледай! Дръж я така, дръж. За глава. Дигни се, бе. Не можеш, за глава. Фризби, играш? Фризби. Играем. Фризби, играш? Да. Ай, вземи. Майка ти, сутри се малко. Вземи фризби, бе. Дръж. Да не те отбия само. И изкасти страст. Парам! Държим! Оцени на оцени! Чайте нека си застана да не снимам слънцето, че излиза бати гадното петно. Снимай го. Подал ти го! И аз ти го подадох. Точно бе. Изгубих път фризби до край. А хванеш? Добре, той дрибрира и подава. Не, шут бе, още. Какво извеждаш то само? И той подаде спин! И това е! Гол! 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 Сценариста, да. Гол в тъч линията. По фалци там беше. Къде ония вика, къде? Ония ожули си палантерията по тъчо, вика, бати. Тук направо с стружка.
И като го ударил струната вата и он я пропище, си вика, о, коляното ме боли, то се сви на 8. Това нещо ми се отваря, мисля. Тръгнал да каца на забранено место. Виж тук, да. Виж тук, виждам. Гол! Виж какво имам тук. Виж какво имам тук. Айде, дръж. Айде. Така, моето дете, айде. Държи си пръчката. Отказа ли се, отказа се. Мръзда. И това е спънка. Тарчи бира.